радост. Елица! Аз съм... Ивета! Какво? Тишо! Ивета. Дитка Н. Виктория и... Денис Христови. Ася. Ангелина съм аз. И Светло. Йоана Гладнишка. Мартин. Картини. Музика! Театър! Театрална изложба! Мене ми се жане, щото ми пече. И на мен не ми се шане, Защото ми поте. Стигате! Йо! Ето вече сте на 100. Още малко! Йо! До зеленото градче, още само 50. Леле, мале! Мале! Всички са вярвали фанатично в тази религия, наречена изкуство, следвайки кредото. Вярвам, защото е абсурдно.